Казвам се Мариана Кънчева и съм кандидат за общински съветник от гражданската листа на Добромир Джиков с номер 49. Защо се кандидатирам за общински съветник? Защото усещам и съм убедена, че града трябва да се управлява по друг начин. Града трябва да се управлява експертно и намирам в себе си капацитет и потенциал да бъда полезна. А защо решихте да подкрепите Добромир Джиков за кандидат за кмет? Много са причините. Той е с номер 49, вероятно мога да изберя 49. Защо? Защото много го уважавам, защото той е един доказал се успешен управленец, който разбира от модерно местно самоуправление, защото той би представил Варна добре на европейско ниво, защото Добромир Джиков е отборен играч. Аз съм убедена, че успеха се постига с силен екип, с силен отбор. Аз управлявам и работя с такъв екип, успешен, и съм готова да бъда член на такъв екип и да помагам за постигане на целите и задачите, приоритетите, които той е написал и формулирал в своята програма за развитие на нашия град. Защото съм убедена, че той обича Варна точно толкова, колкото и аз, и съм сигурна, че Добромир Джиков може да направи много за варненци, може да направи много за една модерна европейска Варна.